Подготовката на зелен екран за снимане на виртуални продукции започва с разпъването на двете стойки, на които ще се закачи лост. Те се поставят на разстояние около 3 метра една от друга, като два от краката им трябва да са обърнати напред за по-голяма устойчивост. След това се сглобява лоста, който обикновено се състои от 2 или 3 части. Зеленото платно се поставя пред стойките. Неговият горен край се нанизва на лоста, като се внимава лицевата му страна да бъде обърната напред. Лостът се закрепя за стойките със съответните винтове. Едновременно се вдигат височините на двете стойки. Платното се опъва, като се прикрепя с безопасни игли или специални щипки към стойките. След това се разстила долната част на зеленото платно, като се опъва така, че да няма нагънати части. С помощта на тиксо платното се залепя за пода. Подготовката на осветлението започва с двата прожектора, които осветяват самия зелен екран. Те се поставят на разстояние около 2 метра от него от двете му страни. След това в по-предна позиция се поставят осветителните тела, които ще осветяват самия актьор.